Аз много пуша тръба. Много съм пушен. Троп. Много съм друг. Ко правиш, бе? Добре е ти. Нищо, цигара пуша. Що? Еми, защото така. Днеска почивка. Майнак. Ко правиш, бе? Нищо. Ко правиш, бе, младеж? Сядам. Що си такъв от Така съм. автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. Повтаряй, автобуса. На спирката. Автобуса, кажи. Автобуса, спирката. Автогарата. Автогарата. Повтаряй сега, казвай. Автобуса. Автобуса. Автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не, повтори го, бе. Къде? На спирката. Кажи къде, бе. На спирката. Просто кажи, повтори думата, къде кажи. На спирката. Не дей казва на спирката, къде кажи, бе. Долу. Кажи спирката, къде? Долу. Къде? Долу. Кажи къде, бе. Къде кажи. Чак надолу. Къде само кажи, бе. Без да кажеш къде, бе. Кажи къде, бе. Долу. Къде? Долу. Къде? Повтори къде? Долу. Повтори къде, бе. Долу. Автобуса, автогарата, къде отива? Цялото повтори. Спирката. Автобуса, автогарата, къде отива? Спирката. Абе, повтори го, бе. Спирката. Ама ти знаеш ли какво е да повтаряш? Кажи мрежа, бе. Мережа. Кажи къде. Кажи къде. На спирката. Къде само кажи, бе. На спирката. Ти май не си добре. Къде си, бе, китаец? Не знам. И аз не знам. Кажи къде си, бе, Повтори, китаец. къде си, бе, китаец? Долу. И аз не знам. Какво правиш, бе, младеж? Само ще съм хода. Цареградско шосе. Да. Как? Само ще съм хода. Обичаш ли царевица? Да. Обичам сали с ще. Ко да кажа? Кажи прахосмокачка. Пускувачка. Презерватив. Пресъфит. Царевица. Сервиса. Цареградско шосе. Ще. Цаца. Саса. Много обичам. По-облечена царевица. Попно обичам сервиса. Толкова млечна царевица. Попно сервиса. Къде си, бе, китаец? Кажи автобуса къде отива. Автобуса долу това. Какъв ти е процесора? Лада. Ти ко правиш, бе? Добре е ти. What is this? Знаеш какво слушай сега? Като ти кажа what's your name, ще кажеш I'm Bob Marley. Bob Marley. What's your name? What's your name? What's your name? А ти тъп ли си на тъп се правиш, бе? Аз не мога да го сега кажи Боб Марли. Добре, сега, като ти кажа това нещо, дете не го разбираш, кажи I'm Bob Marley. What's your name? Аз не мога да го кажа. Просто кажи Боб Марли, като те питам. Чакай сега. What's your name? Аз не мога да го кажа. Боб Марли кажи, бе. Боб Марли. Чакай малко сега, бе. Като ти кажа тая думичка, ти ще кажеш Боб Марли. What's your name? Боб Марли. Вие какво правите, бе? Аз мъжнашъв циганин. Ко? Мъжнашъв циганин. Маняшки циганин, кажи, бе. Мъжнашъв циганин. Маняшки циганин. Маняшки циганин. Мъжнашъв циганин. Бълбол. Автомобил. Автобус. Пежо. Автобуса. Телевизор. Тръстика. Царевица. Масичка. Братвичка. Стефан. Ко правиш, бе, Стефане? Ко правиш, бе, Стефане? Камион. Трик. Цистерна. Я пак тир. Тир. Сега казва. Кажи боксова круша. Боша курса. Каква ти е видеокартата? Видео. Колко ти е хард диска? 20. Стига ли ти за порно? Да. Не е ли много малък? Не.
Не, вземи си поне 80. 70. Еми да, вземи си, купи си 80 хард диск. 80. Хард диск, кажи. Картис. Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Колко? Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Казвай си в глада. Кажи акумулатор. Алкубатор. Стартер, Стартер. динамо, Драмало. алтернатор, Алтронатор. съединител, Синтетер. скоростна кутия, Сетър кутия. двигател. Двигател. Как? Двигател. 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 Дискова спирачка. Дуса спрачка. Лята джанта. Лата чанта. Обичам гол стройка.